Здравейте, казвам се Ани Димитрова, на 26 години съм, завършила съм език и литература и в момента работя като редактор. В експеримента реших да се включа, тъй като за първи път ще раждам и много въпроси не са ми ясни и ще има възможността да комуникирам с професионалисти. В четвърти месец съм, за момента нямам намерение да прекъсвам работа. Доктора каза, че мога да си взема майчинство май месец. Разбрах случайно, че съм бременна. Месец след като забременях, видях, че гърдите ми са по-големи, цикъл ми не идва. И последствие, същия ден сутринта, когато си направих тест, казах и на бащата и бамата бяхме в шок 3 месеца. Но после започнахме да го осъзнаваме, тъй като го планирахме за поне след 5-6 години. Аз съм зодия Овен. Мисля, че имам такава силна емоционалност. Бих казала, че съм в различните ситуации, различна. Мога да съм много търпелива, мога и да избухвам. Взимам решения по-скоро бързо, но преглеждам всякаква информация преди това. Гледам да се старая да съм информирана по всякакви въпроси. През свободното си време обичам да си почивам, да чета книга или да пътувам някъде с приятели, да опитваме нови кухни, нови места, нови заведения. В момента най-странното е, че по време на бременността никакво месо не мога да ям. Да, искам да ям, харесвам и как изглеждам, просто не ми го възприема организма. Обичам да готвя, мисля, че съм добър кулинар, използвам основно подправки в ястията си и приятелите ми казаха, че ще ме заключат за печката. Смятам се за щастлив човек. Не мисля, че щастието идва и така отгоре от небето пада. Мисля, че човек трябва да се бори за него. И пожелавам на всички най-вече здраве и щастие.